Здравейте, скъпи приятели! Днес в това кратко видео просто искам да честитя първия учебен ден на всички ученици и най-вече на първокласниците, които са 58 000 в цяла България. Нека малките мълчугани да растат здрави и умни. А също така на този ден искам да изразя най-искреното си чувство на тези деца, които растат без майка или без баща или изобщо без двама родители. Нека помислим и за тях. И нека Бог да ги закриля. Успех на всички! Бъдете живи и здрави, българи! Благодаря ви!